Какво е настроението в лагера преди световното първенство в Китай? Какво ще искате да подобрите, как да се представите след тази Лига на нациите? Със сигурност е много позитивно. Надявам се подготвяме добре и по него виждам, има настроение в отбора и се надяваме, че дадем най-доброто на предстоящите мачове. Какво очаквате от тези съперници, срещу които се изправяте? Колко по-различно ще бъде спрямо Лига на нациите и тези, които срещнахте? Със сигурност няма да ни е лесно, но ще дадем всичко от себе си и се надявам на победа, както винаги излизаме за това. Какво ви каза треньора след Лига на нациите, като равносметки, като изводи от това, което направихте, като игра, като представяне, като резултат? Имахме нашите добри моменти, но със сигурност има на какво да надграждаме. Сравнително млад отбор сме, като сега има и доста опитни състезателки и се надявам на световното да направим един хубав резултат. Как се получава сработката между опитни и млади в състава? И развиват ли се добре нещата? За сега да. Мисля, че черпим доста опит от тях и е добре за нас като подрастващи.